Здравейте на всички! Харесвате ли логически игри? Ами, за всички фенове на логическите игри, логически задачи и така нататък. Съжаление, тук няма да решаваме все пак логически задачи. Че играем на играта Sherlock Holmes Crimes and Punishments. Игришката ми е грабна с факта, че ще се впишем в най-вероятно какво на поне формата на Sherlock Holmes. Ще трябва да разследваме някакви събития или някакви, най-вероятно някакви детективски случаи. Тъй, че ще има много мислене, тук трябва да давате много съвети, тъй като може някои неща да пропусна. Та предавам направо да се почваме играта, да им ще бъде изобщо интересна. Така, значи... Определено ще има страхотно забъркване в игричката. Това между другото е първата игра, в която се влизам в ролята на детектив. Това на ролята, така се случва на Шерлок Холмс. Доктор Уотсън. Добре, значи той ще участва, това е добре. Искат съм. Добре, тук е най-вероятно ми представят в момента актьорите, т.е. героите, с които ще играем. Добре. Добре, какво става тук всъщност? Добре, тук не дава някаква информация, къде се пак за какво става въпрос. Отдолу ми показва, че ще ни сейва. Добре, и време да започваме. Ден, къде ще бъде първият случай, ако изобщо има различни случаи. Те предполагам, че е доктор Уотсън, by the way. Поставен. Или играем? Какво това? Само да не застреляваш преди да сме почнали играта. Чакайте, нали са приятели? О, стига, бе. Това стане някакви супер странни работи. Ето го презрежда. Така. Е, тази мечка тук долу. Чакай да видим мечката. Е, но яка. Добре, сега. Добре, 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 тук определено ми хареса. Stop, Holmes. Is that you, Watson? Yes, of course it is. And you almost killed me. Nonsense. I was aiming for the vases. Blindfolded. Watson, quiet, please. I'm trying to concentrate. Lestrade, what is it this time? He can see me. Well, here it is, and it's a good one, Mr. Holmes. A gentleman by the name of Peter Carey, also known as Black Peter, has been murdered. A sailor, most probably. What happened here? Oh, Mr. Holmes, how could you? It's the only exercise I've had all week. A grateful client from Limoges sent me a vase collection this morning. I couldn't think of a better use for it. You're out of your mind. I missed 4 out of 10. Given you were blindfolded, that was very good. Can I have a try? Am I the only sane one here? I suppose that Watson is right, Inspector. A little brain work would be preferable now. Do please tell us more about Black Peter. Peter Carey, born in 1845 and 50 years old. An ambitious sort, he achieved much success in seal and whale hunting around Scandinavia. Retired in 1884 with a small fortune. He invested his money in a property called Woodman's Lee, near Forest Row in Sussex. It was where he lived for 6 years, and where he was found dead yesterday. Has the investigation already begun? Yes and no. In fact, this crime is so mysterious that I would prefer you to join me down there. Give me half an hour to prepare, Inspector. Take your time and join me there. I have to go through the yard first. The merry men struck again. What have they done this time? They robbed a powder reserve. I'll meet you at Woodman's Lee, Mr. Holmes. I should have Mrs. Hudson here. I also have several appointments that I must keep this afternoon. I shall go alone then.
Явно не играем. Добре. Значи, но яко са увели... Са го направили като... Добре. Та, добре, какво трябва да правим? Имам няколко таска. Добре, това ми харесва, че има някакви подсказки, т.е. какво трябва да направим. Трябва да намерим убийца на Питър Кери. Това най-вероятно е най-важното. Добре, както и да е. My analysis table. It is useful for my work. Не се оправили гото този печага. Има долу, не? Обаче ме кефиш как са завързани очи, успява да... Не успя да разбере, че инспектора идва. Както и ден, добре, какво е това? Трябва да се подготвим най-вероятно. Трябва да спрем най-вероятно къс кой... Той готино бендит аутфета, това е. Не сме нормални с някакъв първо с черен костюм. Това мога да направим специални прически, бе. Абе, не, не, искам да е оригинално, да оригиналната макирка ще много. Добре, скип. Само съм надявам да го запазила. Айде, мога да не седе. Тъс кое? Искат съм. What a terrible mess! Какво очакваш от Шерлок Холмс все пак? Някакви писма? Да ги взим. Някакви вестници има. My archive. I can always consult with it, if needed. То се доста в манечен обаче. Определи има спърно писма. Това е някакви книги или кое това? My archive. I can always consult with it, if needed. Явно е... Пътай да говорим нещо с Лотсън. You go along to Peter Carey's house. Mrs. Hudson and I will take care of the mess you've made here. Добре, част трябва да отивам. Добре, дай да видим в тази врата какво има да предвидим. Това е на Лотсън. А, е, пичагата. Той поне си оправля год. Или поне малко по-добре изглежда, айде. Добре, добре, добре. Какво се случва така? Возим шапката. Време, отиваме начин на... В момента на Бейкър Стрит ли сме? Добре, значи отиваме тук. Отиваме, добре, стои някакъв файтон ли бе? Добре, е, пичая. А, не ми кажеш, трябва да гледаме цялото, докато стигнем до там. Колко един този път? Ага, добре, стигнахме. Не знам сега какво тук ще се забъркаме изобщо. Мистер Холмс, I'm over here. Come on. Добре, дай да отим. Тън, какво ще си тън? Концентрирайте your attention. А, добре, значи като натиснем тъй се концентрираме да намерим някакви... така, един вид неща, които други са изпуснали. Добре, харесвам им. Откъде навикнах ония? И аз с паспорт не мога да тръгна само, ако искам. Well, ай, ще отим всъщност там, където не извикаха. Може ли да тичаме? Shift? Аха, добре, харесваме. Има Shift, т.е. мога да бягам бързо. Дай да ни сега какво се е случило изобщо.
Най-вероятно е някакъв загинал, някакъв убит и нещо. Да. Съпруга на тази. Господин Кери е загинал. No doubt you've heard of him. I'll wait for you in front of the cabin, Mr. Holmes. My condolences, Mrs. Carey. Thank you, Mr. Holmes. Е, добре. Ами, тъй като най-вероятно нейният съпруг е загинал, какво ще ни кажем? Я да питаме да им нещо, дали се е случило така, нещо странно, един вид, предишната вечер. Can you tell me if you saw or heard anything unusual upon the night of the murder? At 2 o'clock in the morning, I heard a terrible scream. I thought nothing of it then. He would scream all the time when he was drunk. Can you please tell me what occurred on the evening of the murder? Well, Peter got drunk in the evening. He was in such a terrible temper. Usually, whenever that happened, he'd stay all night drinking in his cabin before passing out. What time you found your husband's body? In the morning, at around 7 o'clock, I noticed the cabin door was open, but I didn't go in to take a look, for I knew my husband would not have liked it. At around 10 o'clock, I dared to glance in through the door and... Така, добре. Всъщност не знам дали има някакво значение кое от двете натискаме в каква последователност. Тоест, но не знам кое е по-важно. Дали има оградинар, не ми звучи толкова важно, тъй че по-скоро дали има някакъв посетител. Добре, ми се пак да опитам така и за градинаря. The garden is very large and well maintained. Do you employ someone to look after it? It is true. That is a lot of work, but my husband took care of it himself. Това навратно е, че няма повече. Аха, тук трябва да намерим нещо, така ли? Какво е това? Какво трябва да направим всъщност? Тук не мога да разбера какво трябва да се случи. Аха, тук намерих нещо. Тоест, може би тук ще трябва да... Пиркавици. А, значи тя навратно се занимава с градината, що ме... Татуировката, добре. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes. Life with Peter was never easy. But he was still my husband. He was different, wasn't he? When you first met him upon your return from Plymouth. Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? А, стига е. Добре. Тук е да така майче да греша, трябва да намерим доказателството, заради което знаем за филмата. Добре, какви са доказателствата? Тя е католичка. Добре, освен да използвам факта, че тя е католичка тогава. Няма такова май. А, профилът ли? Добре, явно не. Добре, изложихме се. Следващия път трябва да внимаваме повече. Добре, тук се повтаря, затова го минавам по-нататък. Когато може всъщност. Добре, тук наистина нямам представа, какво трябва да сложим. Добре, очевидно и това не е. Добре, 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 добре. Трябва всъщност да се впишем в играта. Разбира се, не сме толкова добри, колкото Шерлок Холмс. Да се надяваме, че всъщност успеем да го направим. You
undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were young. That much is evident from the rosary in your hand. The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth. I believe that you met Peter Carey as a young sailor there, and you married him soon afterwards. That is indeed what happened, Mr. Holmes. How extraordinary. Добре. Добре. Обаче определено ми харесва факта, между другото, че нали, трябва и ние да разсъждаваме доста в самата игра. Тъй, че определено ще трябва много, много добре да се разсъждава това. Добре, ми, какви са ни следващите таскове? Добре, Investigate the Murder. Inspect the Scream. Добре. Какво тук е да имам? Мистер Холмс? Добре, поне учтив. Как да влезем тук? Явно тук не мога да влезем, добре. Добре, дай да отим тук при тези да видим какво ще кажат. И защо тук инспектор е тук всъщност? Естествено, че няма да пипате нищо, докато аз не дойда. Той е процес на поздрави, ли? Мистер Холмс? Така, благодаря. Добре, да влезем вътре да видим какво става. The door is locked. Wait just a moment, Mr. Holmes, and I'll open it. I locked it yesterday to ensure that no one should enter the cabin and tamper with the evidence. Ah, good thinking. Hello, hello, hello. What is it, Lestrade? It seems to me that someone has tried to force it, Mr. Holmes. Let me see. Scratches are fresh. Това е скоро някой го е правил. Добре. You're right. Someone tried to force open the door. I swear these scratches were not here yesterday. Now a mysterious visitor came here last night. Well, he's not the man for the job. This lock is not a difficult one. Perhaps he did not have the right tool. Стоя, няма ключ. Предполагам. Добре, не може да влизим? Или какво трябва прямо още? А, добре, влизаме в къщата тогава. Добре. Определено. Добре, отиваме направо всъщност около тялото да им какво става. Добре, значи това е оръжието на убийство. Как се вижда, разбира се. Peter Carey was impaled to the wall by a wailing harpoon. Бре, този харпун изглежда доста страшен. The weapon fully penetrated the body. The force of the blow was immense. Определено и наверно доста го заболява човека. In his 50s, yet he still looks quite strong. Бре, значи тук мога да обсъдим, че щом толкова силно забит тук, значи най-вероятно не е жена. Ако след това се налага да избираме. Peter Carey was fully dressed. He was not caught by surprise. It is possible that he knew his murderer. Значи също си казаха, че той най-вероятно не познава своя убиец, така ли? Добре. Тук има някаква кръв, или? И тук има някакъв ноутбук, някакъв бележник. Едно опция Rotate. Как се ротейтва? Ага, здесь съм бутон, добре. Добре, нямам какво да ротейтваме. Тук мога да го отворим обаче. А, или отдолу, отгоре. Добре, отварям его. J.H.N. are probably the initials of the owner of this notebook. J.H.N. Добре, какво трябва прием тук? Как се отваря това всъщност? Сти. Взехме го. Как е, просто симаш, си го разгежаш го и го ставаш. Пичага, да не имаш ръкавици. Добре, update object. Т.е. трябва да го завъртим.
This wooden handle is plain and solid. This blood is from the pool underneath the dead body. Peter Carey tried to defend himself with this knife, but he did not succeed. Добре, значи има отпечатък фактически на Питър Карин, т.е. на шестото. Той обаче пак не свети. По този начин. Ага, защото има кръв. The pattern of the blood stain indicates that the notebook was not lying on the floor prior to the crime, but it was dropped into the pool of blood after the death of Peter Carey. Тоест някой го е хвърлил след смъртта. Така ли? Добре. These abbreviations mean something. But what? Добре. Какво е? Оха. Какво трябва прем тук, бе? Find. Какво ми каза? Find a pair of lead. Аха. Значи, т.е. ако трябва да свържим в така някаква връзка между самите доказателства и за да стигнем изглежда до решение кой убиеца. Добре, това ми харесва. Трябва още повече да се мисли. Добре, за сега няма правим нищо. Искаме да разгледаме всъщност първо тук мястото. The Sea Unicorn. She was the ship that Peter Carey commanded. Добре, това не е важно. Добре, тук има някакъв съндък. Кво има вътре? Я се върти. Добре, кой има тук да има? Някакви обувки на Питър Кери. Peter Carey's boots. They look to be a size 8. Добре, ако има някъде отпечатъци, ще търсим номер 8. Old navigation instruments, nothing interesting. Добре. Той беше добре, поне ни показа всъщност, че е това. А, тук има някакви харпуни, значи най-вероятно тук е взето, което, нали, оръжието, с което е убит. Питър Кери. Добре, ти и аз се сети за това, пичага. The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. Значи историята се развива някъде по него време. А, Object of Interest. The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 18... Не, както и да им. Тук значи трябва да се прави нещо с книги, защото ми има някакъв въпросителен. Кое има над това? Но това е първо с тук. The tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches. Обаче да, наистина има някакво празно място. This place is not covered with dust, like the rest of the shelf. An object was taken from here. It was larger than a book. A box or a small chest, perhaps. Добре, това е интересно. Тоест, тук нещо липсва. Някаква карта, не? Добре. Трябва на тая карта. Dundee. Hammerfest. It's a whaling map. Също някаква карта, може би, където е ловил тези китове. Добре, както и да е. Да им насам, какво се случва? Нещо на масата да им дали има. Красна чаша. Добре, няма ли да взем за отпечатъци? Някакви инициали? PC? PC have been crudely burned. A sailor's work. Нещо отзад. Добре, да отворим. Добре, да отвори го пак и тук как... Смисъл, дали ми да го отвориш, пък тук не мога да го отвори. Добре, това е интересно. За кой ми дай да го отворя тогава? Няма как да го зовете по друг начин. Добре, това е. Но всъщност това пак ми дай, значи нещо съм пропуснал тук. Къде ми всички е глед, така нещо не съм пропуснал. Добре, нищо не ми хрумва между другото.
Добре, ами не знам, може и нещо, което аз не виждам, но да не губим повече време с това. It seemed that Captain Carey was enjoying a drink before he met his death. Бил убит, когато малко бил почерпен, е така да го кажем. Но има интересно две мръсни чаши. Добре, няма ли опция да взема чаши, просто да ги изследвам с отпечатъци? Той ми хрумва така на пръв поглед. Добре, може ли викни са другите да влязат вече? Тоест инспекторът, не кои други. Не съм свършил с прегледа, не? И какво има още? Да не би да има нещо отзад на къщата. Откъм някакъв прозорец. Добре, няма нищо. Аз не мога да минем откъм. Не спърх с кандър, не? Не, така няма нищо. Има някаква лодка ли, бе? Та лодка не сред нищо. Тук през прозорец. Ага, има през прозорец. То ще е супер очевадно, ако нали се опитате да миниш през прозорец, а не през вратата. Добре, да не биде трябва да свържим някакво доказателство тук. Ще... Направ тези двете? Не. Breaking attempts. Ро клипчо... Take an ambrush. Ambrush must... Аха, добре, значи ще направим нещо като капанче, така ли за... Добре, това е интересно. Someone was here yesterday. They attempted to force the door to gain entry. Добре, това определено изглежда интересно. Така, как се организират този ембъж? Добре, дай че говорим така с инспектора, да видим какво ще стане. Не, сега ще говорим с инспектора. Well, Mr. Holmes, what do you think? I think that we are lucky. And why is that? Because of last night's attempted break-in. Oof, you've lost me. It is very probable that whoever came here hoped to find the door open. They tried to force it with a knife blade, but they failed. What will they do? Why return tonight, when they will be better prepared? Aha! So what do you propose? We shall remain on the outside, near the window, where we stand the best chance of catching sight of our visitor. Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night ahead of us. Добре, това ми харесва. Ще направим капанче на тези хора, които се опитват в момента да атакуват и да видим всъщност кой ще се опита да проникне. Добре, може да затворим вратата. Да, точно. Такова определение е добро. This looks like the perfect hiding place. Добре, хареса ми. Хареса ми, стане много яко така сега. Предчувствам, че най-вероятно ще фанем убиеца. Или ако не го фанем, поне ще видим кой всъщност се опитва да го направи. След това да го разпитаме каква е причината. Ние всъщност до тук сме видели само съпругата му, де. Тъй, че не знам колко е. Мисля, не всъщност ще видим. Някакъв касин. Леко тихо и няма да издавате никакъв звук. Тихичко. Ще гледате. Не да ли някой ще проникне. А, някой не си не се опита да проникне. There's someone there. I'm gonna collar him. I'll be right behind you. Добре, да не биде ние трябва да побързаме нещо. Right,
Ален всъщност кой ще стане светло. И който спичага деца опитва всъщност да проникне в къща, в тази постройка. You're detectives, I suppose. You imagine that I'm connected with the death of Captain Carey. I assure you, I'm innocent. Точно. Направо си невинен. Shall I tell you? You came to retrieve what you had lost after killing Peter Carey, but we were here waiting for you. What is your name? John Hopley Nelligan, but I didn't. Do you deny that you came here yesterday? No, but I. Yes, it's just that I couldn't. I'm tired of this. Off we go to the yard. Tomorrow, I'll see that you're put in front of the judge. What? But you can't. I'm not. It's a terrible mistake. Enough. You can explain all of that to the judge. You're coming with me to the yard. But in light of recent events, it seems evident that your coming here was unnecessary. All the same, I'm very grateful to you, Mr. Holmes. You are welcome, Inspector. But please don't be too hard on our young fellow. I would like to question him tomorrow morning. Време и да се имаме, значи вече доста бързо подозрян. Така че... А, между другото той само реши да се прибира, явно това е. Значи ние изглежда успяхме да минем... Може би някаква част от играта или какво, не знам. Определено има много така интересна историка. Даже ми грабна вниманието и интереса какво всъщност става. Добре, ами... приятели, мисля това да бъде всичко за този епизод. И т.е. края на първи епизод на Sherlock Holmes Crimes and Punishments. Игришката изглежда наистина много яка, не трябва паче много да се разсъждава. Мисля, че като първи епизод се прави сравнително добре, но най-вероятно по-нататък ще се е по-трудно, така ще трябва да помагате много. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да натиснете лайк. И разбира се, нали, да, абонирайте се, ако все още не сте го направили. И ще се видим отново в втори епизод на Sherlock Holmes. Чао ви до скоро!